На Черноморието облачността ще е променлива. Не се очакват валежи. Ще духа слаб южен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 6 и 17 градуса. На морската вода между 6 и 7. Вълнението на морето 1-2 бала. В събота облачността ще е разкъсана. Ще духа слаб западен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 9 и 19 градуса. На морската вода между 6 и 7. Вълнението на морето 1-2 бала.